I get a feeling there's going to be a riot. I don't read the newspapers because they all have ugly prints. Check me out. Check me out. Many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above, cause you can't get in. I don't want no put up
Факт. Що ще правите до вечера? Не ти разбрам. Снимай на отражението, какво ще прави и с дръжката. Не мога да си имам дръжката, бе. Покажи дръжката. Гледай хората, че викат толкова снима. Виж каква дръжка, брат. Дебело. Охо, чакай. Ето с това. Ето с това ще си играем до вечер. Това жълтичкото. Как го е хвана? Ще има игра. Размера е точния. Ще има игра. Айде тръгваме. Колко моя? Ето ти Аналния масажер. Благодаря. Ай. Вали и снимаш. Снимам. Daily Fox. Истри първи. Чакаме да яреме нещо. За японска манча. За японска манджа, да, японски кебабчета, кюфтета. Кучешки кебабчета с соя. Ама реално, Допреди 5 минути съм ялкали лаялите. виж са, тук покрай пистата няма нищо реално. Къде се движи? Всичко е на скарата. Тук всичко, брат, всичко е роудкил. Нямаш книжка. Сега е после кебабчета. Събираме... Геса. Как го ядея? Японско. Ачката се ака. Ачки, що ти е? Кажи за днешния ден нещо, баб. Днешния ден, освен че поизгорехме малко, така да се Дали? Братле, ки спим в колата, братле. Зловести коли. Да спим 4 човека. Снимам. Снимай, бе. Ема е. Видей ли фога, брат? Снимай. Няма да губим, ще я вземе най-накрая. След един доста дълъг ден, който започна от 5 Малко да мога да намаля. Че да ви кажа една тайна, да ви кажа една тайна. Я си дали барбекю. Барбекю пица. Това бъд, като ти го изкарах от газота, бе. Това е за GoPro, да оздига. Вижте как се получава картофи? Не бе, те върват. Върват с пиците. За мен да нещо първо. Дайте да вземете по едно парче да изсипаме картофите и от другата страна, че изсипаме нъгите. Нищо, малко само върна, не снимката изглежда по друг начин. Абе, Няма и принчет, нали? не мога да се опаква. Вземете по едно парче от тук, вземи го това. сол, бе. Има иначе. В кухнята видях, има и брашно. Много сладко. О, добре каза. Замайте на така. Не, Добре. пани ме се. Не се е изключила, според това да. Аз не искам. Номер 9. 9,5. Дай ги сипаме Това е тук. брат, вземеш покажеш да мине съм, брат. Должни сме си изкафали. Пошо, какво ще се къса? Да тия картофи. Той се опогнали, бе, там си ги изкарал от гадут и като покачва. Как ще ги спа така си?
Мали, бе, тя си кана. Да ги измили първо. Измили ги все по. Сосо дай. Жъртви го. Ей, Има два соса, човек. когато това пита нещо, не го пита. А какво пита? Съдя и те го пита не положи. Че тук няма ни стигна те нещи, да прекара. Само просто. Двама човека, окей, да. Става това. А другия да не е по-хубаво. Абе, както не са гледам, това може би в ръката. Това ще да го разблокирам. Вики нищо друго играе да възможно. Що става? Снимам. 0, 1, 2, 3. Гоша, кай нещо, брат. Изгоря бобината, опитва се да умре. Сега бобината. Такова е, брат. Митка! Къде отиваме, Митка? Так, ти кажа, че не знам къде е. Дракона! Дракона! Ау! Абе, слушай ли си музика да ми карате за нас? Иска да дига тежести, тук Тежести, да. най-важната тежест дига